Фотографът Йонко Русев представи изложба на курса по практическа фотография, на който е ръководител. А той е предназначен за тези, които не просто се стремят да направят красива снимка, а да създадат послание чрез нея, да уловят атмосферата и посланията на мига. Защото фотографията, освен прецизно око, се нуждае и от добро въображение. В изложбата участие взеха 39 фотографи, преминали начален етап на обучение. Всеки от тях участва в общата изложба с една своя творба, чрез която смята, че е изразил себе си най-добре. За трети път организираме такава изложба от Photoschool. Този проект го започнахме миналата година в град Стара Загора и в 8 града едновременно още в България. Си върви този курс. За момента сме много доволни, както и всички наши ученици. Успяхме като край на курса да им организираме една хубава изложба, да си видят по едно хубаво кадърче. Искам да им пожелая на всички участници в нашия курс да продължават с същия хъс и със същия стремеж да снимат, да се развиват и да си показват тяхните хубави работи, които ти първа ще направят. Искам да благодаря на Йонко Русев и на всички професионалисти от Photoschool, които в рамките на курса по фотография начално ниво Стара Загора ни разкриха тайните на фотографията и ни накараха да погледнем под друг ракурс на това изкуство. Всички отидохме там с много минимални знания, а тази изложба, мисля, че видим резултата, че е много по-добър. Това е моята фотография, която, между другото, не ме е срам да представя, което е голямо постижение за мен. За в бъдеще смятам да продължа да се занимавам с фотография и да запиша второ ниво и се надявам снимките ми да стават все по-добри. Курсът на обучение по фотография включва лекции, анализи и обучение. Възрастови ограничения за желаещите да снимат няма, защото снимката е запечатан миг, който не остарява, а се превръща в една от частиците, които градят вечността.